Добър вечер, професор Стаменов. Добър вечер на зрителите на телевизия СКАТ в и извън България и на всички, които се интересуват и гледат дневниците на уфолога. Това предаване, което беше много добре поставено и това, което вие представяте на зрителите. Така, аз ще бъда максимално експедитивен. Бих искал само да кажа в този ред на мисли до сега вашият анонс по отношение на отвлечените, на тези, които са имали контакти, на тези, които са били и са се срещали, които имат спомени, бледи, а в същото време много от тях ги сравняват с сънища, че това действително се случва от зората на човечеството. Но темата е много дълга. Ще започна с няколко неща относно моя живот. Ще помоля колегите само да пуснат снимка 1. При мен нещата тръгнаха доста отдавна, когато бях дете и в сънищата ми се появяваха спирали, през които аз пътувах докато спях. Говоря за 4, 5, 6 годишна възраст. Неща, които нямаше тогава на кого да ги обясня. Искам да кажа, че сънищата се случваха. Получавах телепатична информация. Виждах събития и същества, които също нямаше кога да и с кого да говоря. Това бяха години, в които това нещо не съществуваше. Говоря, когато даваха Фантомас и гледахме "Но погоди". След това нещата продължиха да се развиват постепенно, докато през 1990 година се случи спонтанно излизане от тялото. За тези, които не са запознати, мога да кажа, нека да погледнат примерно Робърт Монро, "Пътуване извън тялото". Един невероятен човек и учен. След тези събития и започналите при мен промени на енергийно ниво, както може би много от нашите зрители знаят и са усещали едно инстинктивно рисуване, повишаване на интуицията, т.е. на вътрешното усещане за събития, които предстоят и за това как те ще се случат и кога ще се случат. За много пъти, както предполагам са преживявали всички, те чуват или усещат някакъв повик, мислят за някой човек и след 5 минути той звъни по телефона. Ето за тези неща, които са ежедневие и на които по-малко се обръща внимание, но повишавайки чувствителността си, човек започва не само да усеща тези неща, а да усеща енергията на планетата, енергията на системата, в която се намираме, както и природата, така и човешката енергия. Тогава се случиха събития, които при мен, така да се каже, потикнаха тези мои енергии, вибрации да се повишат още повече, тъй като намерих една находка, след нея втора, стопилки от кацнали летателни апарати. Ако може колегите снимка 2 да покажат, когато тези неща с желание да допринеса за истината, съм ги носил в Минно-геоложкия институт, за да се установи какво е това. Отговорът е, че няма такава структура. Тоест не би могло да се получи примерно от това някъде в планината, някой да си запали огънче и да се изпече кебапчета, разбира се. Говоря за мнението на специалисти, които са професори и доценти в тази област. След тези събития
аз започнах да получавам телепатична информация за това какво се случва на планетата, за това хората как и на къде са тръгнали, докато всичко това вървеше и преминаваха годините. Преди няколко години една нощ, ще помоля колеги, трета снимка, една нощ се събудих от много силна синя светлина, която идваше от небето. Говоря някъде за 2-3 през нощта. Както виждате и колажа, светлината беше много ярка, много синя. Аз излязох навън, тъй като в първата секунда помислих, че става дума за пожар на някой от съседните къщи, но не беше така. Над трите къщи, които се намират около моя дом, имаше повече от 25 метра летателен апарат, който висеше над тях, не издаваше никакъв звук. Светлините бяха различни по цвят. Жълто, синьо, червено, които се движеха. Интересното в този момент е, че гледайки този летателен апарат в дълбочината на двора, където се намира моя гараж, върху плочата отгоре имаше нещо като стойка, върху която се виждаше кълбо, което светеше в синхрон с летателния апарат, а отвън на улицата, върху тротуара, имаше същата стойка, така да се каже, с кълбо, което абсолютно синхронизирано светеше с летателния апарат и с кълбото в вътрешността на двора. В този момент, виждайки това, естествено беше да си помисля, че сега ще дойдат полицията, военните и ще започне наистина един голям цирк. Докато мислейки това, гледам нагоре, в средата на този летателен апарат се включи мощен лъч. Бял мощен лъч, който слезе до повърхността. В радиус някъде около 2,20 да е било, не повече, тъй като следващата сутрин аз проверявах нещата. Тази светлина беше абсолютно плътна, като луминесцентна, но в същото време не беше толкова ярка навън. Искам да отбележа, че това нещо, когато се случва, няма никакъв шум. Няма звуци, нищо. Просто тишина. И само светлина. Ярка светлина в различни цветови гами. След няколко секунди от включването, в горната част на този лъч се появи тъмна сянка, тъмен участък, който естествено ме наведе на мисълта, че някой слиза по този лъч. Както виждате на колажа в ляво, това е моя графика, се вижда как слиза някой. Когато тъмната част достигна повърхността на земята, на 3-4 метра от мен, лъчът угасна и аз видях 3 същества, които водеха със себе си едно дете. Сега естествено първият въпрос е какви са съществата. Ами, те бяха малко по-ниски от мен. Аз съм около 176 см. Те бяха около 15 см по-ниски от мен, с големи очи, подобни на това същество, което виждате на колажа. Слаби, не са сиви, т.е. не бяха грейовете, бяха с много приятна външност. Бяха 3, но 3 бяха на различна височина. Разликата беше, може би, около 2-3 см между всички. Детето, което водеха на прима виста, беше около 10-12 годишно. След като това нещо се случи, те направиха няколко крачки към мен, разбира се и аз към тях. Интересното е, че в главата ми прозвуча на чист български език съвсем спокоен глас и приятен, който ми каза: "Здравей, Ценко." Аз, разбира се, отговаряйки, както примерно сега при този видео мост
ще се забави моя разговор, моите думи, докато пристигнат в студиото в София, така почувствах как моя глас дойде по-бавно при тях, отколкото моите мисли. Тоест, ние започнахме да говориме телепатично. В следващия момент инстинктивното и човешко движение е да кажа здравейте. Като един от тях подаде ръка, невероятно е усещането. В този миг, когато направих ръка с него, т.е. направих докосването, здрависването, усещането беше много интересно. Аз разбрах колко много голям капацитет имат те, какво ползват, каква информация имат в главата си, къде са във Вселената и къде сме ние, разбира се, което е по-тъжното. Но следващото, което искам да кажа, е, че те ме попитаха какво те притеснява. Разбира се, аз отговорих това, което си бях помислил. Имайте предвид, че след 15 минути тук ще е пълно с полиция, с пожарна или кой каквото дойде, тъй като все пак почти до центъра на града е дома ми. Но това, което те ми отговориха, ме успокои от една страна и от друга страна ме изненада. Те казаха, че тези сфери, които виждам, двете във вътрешността на двора и тази сфера, която се намира на самия тротуар пред къщата, заедно с този летателен апарат, нали, говорим около 25 метра огромен, те образуват енергиен щит, който не може да бъде пробит. Т.е. никой не може да вижда това, което става под самия летателен апарат. И самия е летателен апарат. Всъщност аз ги попитаха хората около съседните къщи. Те казаха, че няма да се събудят. Тоест те са въздействали, за да няма никаква причина за страх или притеснение, както при мен, така и при тях. В случая те идват, за да говорят нещо. Имайки предвид нали, това, че ние се намираме вън на двора, ги попитах за какво става дума. Те казаха, може ли да поговорим в твоя дом? Изумително е, защото нали, все пак, както и да звучи на уважаемите зрители, наложи се да ги поканя вкъщи. Влязохме в стаята, хол, както всеки има в своя дом. От едната страна са масата, футиолите. Те останаха до вратата прави, тримата. Детето, искам да кажа, че до този момент не взе никакво участие и не реагираше към мен, главно по никакъв начин. То седна на стола до мен. Аз също седнах, тъй като те казаха, че ще останат прави и ги попитах какво има да общуваме и какво има да говорим, т.е. какво аз мога да бъда полезен. Те казаха, ние водиме това дете и искаме да направиш, да го погледнеш, да видиш, да кажеш какви са разликите и приликите между обикновено дете и това дете, което виждаш. Детето е момченце, облечено добре, с така пълни буски, както казах, около 10-12 годишно, кестенява коса, леко руса, къдравичка, нищо особено, детето стои и не мърда. Аз се обърнах към него и го гледах, докоснах ръката на детето, кожата е нормална, топлината е нормална, видимо нямаше нищо, което да ме насочи към някаква разлика между обикновено човешко дете и нашето дете. Т.е. и това, което те са довели. В този момент, когато вече се готвих да кажа, че не виждам никаква разлика, погледнах детето
отпред, фронтално, в очите и се изненадах, тъй като неговите очи бяха с много големи черни зеници. Вие знаете както... Тоест, много зрители, които са ползвали услугите на лекар, когато са ходили очен лекар, за да си слагат очила, знаят, че слагат капки, за да се разширят зениците там и да се вижда по-добре какъв диоптър трябва. Ето тези неща се случиха. И искам много кратко да завърша, че те казаха, това е най-доброто, което успяхме да постигнем между нашето ДНК и човешко ДНК. Тоест, модификацията, шестата раса, която ще населява Земята, е от тук нататък в ход. Темата е много дълга, затова ще приключа сега, като оставиме за следващи предавания нещата, които имам още да разкажа.